Здравейте! Казвам се Радостина Тодорова, бизнес партньор, човешки ресурси в Теленор. Радвам се, че ще участвам в конференцията на БАУХ в панела «Как да активираме нишовите резерви на пазара на труда». За нас основен фактор в развитието на компанията е именно грижата и отговорността за нашите служители. Ще ви запозная с програмата Open Mind за кариерно развитие на хора с различни възможности. Тя дава възможност на хора с затруднения да развият своите социални и функционални умения, както и да повишат конкурентоспособността и квалификацията си. Ще си говорим за откриването, наемането и развитието на различни таланти, как се осигурява отворена и достъпна работна среда, какви са предимствата и кой всъщност печели най-много. Споделянето на добрите практики, както и доразвиването на подобни инициативи, допринася за приобщаване и на други компании към каузата. Ще бъде интересно, така че до скоро!